Добро утро, уважаеми колеги, моля да заемете местата си. Режим на регистрация, моля. Предложено като точка включването, т.е. проекта за решение за създаване на временната комисия, за която вече ви съобщих по реда на член 53, алинея 8. Искаме всички тези съмнения, които има българското общество, за това, че процедурите имат, са опорочени, че процедурите едва ли не имат предрешен победител, за това, че огромен финансов ресурс се концентрира и се съсредоточава в малко наброй компании, в това, че закона за обществените поръчки под една или по друга форма била заобикален, за това, че не винаги качеството на изпълнените работи съответства на заданието на възложителя, правим желанието да направим такъв тип анкетна комисия. Знам, че някои от вас ще ви кажат, ама българският парламент не е мястото, което трябва да се занимава с такъв тип комисии. Искам да припомня, че назад във времето това е утвърдена парламентарна практика. В миналото Народно събрание ние имахме анкетна комисия, която прегледаше дейността на пенсионно-осигурителните фондове. Имахме комисия, която се занимаваше с картела при горивата. Имахме комисия, която изследваше всички факти и обстоятелства около АЕЦ Белене. Имахме анкетна комисия, която се занимаваше и с случая Мини Бобов дол. Така че няма нищо неестествено в това българския парламент да отговори при създаването на такъв тип въпроси и големи очаквания под такъв тип теми, касаещи стотици милиони. Нещо повече. 44-то Народно събрание започна добре работата си. Създаде две анкетни комисии. Едната за проверка на всички случаи за неизплатени трудови възнаграждения и втората за случаите на наличие на завишени стойности на уран и на алфа активност във водите на Република България. Това ще бъде трета стъпка, която ще бъде в отговор на всички тези очаквания, които има в българското общество и всички съмнения, които има. Българският парламент е мястото, където те могат да получат своя отговор и да бъдат разсеяни. И ако се окаже, че в дейността има промени и нужда от промяна в нормативното законодателство, съвсем естествено е българският парламент да излезе с такъв тип препоръки. Ако се окаже, че има съответните нарушения, ясни са адресатите, където те трябва да бъдат насочени. Към колегите от ГЕРБ, които твърдят, че нямат никакви притеснения в тази сфера, няма нищо по-естествено от това да подкрепят създаването на тази комисия и така да докажат, че не се притесняват от всичко това, което се е случило в рамките на тяхните правителства в дейността по възлагане и изпълнение на строителни дейности в България. Благодаря ви. Благодаря ви, уважаеми господин Бой.